Здравейте, аз съм Мека и това ще бъде втория епизод от нашата Minecraft Pocket Edition поредица. Както знаете, в миналия епизод се бяхме загубили и сега това ще слезем в пира да копаеме и ще събираме дърветата за сигурно към септември ще мога да сме повече от 15 минути. Но не знам, ще видя. Хайде. Вау! Къде кушах? Да събираме дървета, защото трябва да си правим вече къщата, имаме един стак. Много ме я. Че се загубихме. Трябваше да хода там точно. Даже не знам за какво ходих. Къде ходих толкова? Лава. Кусорта лава. Ще занимаваме с къщи втория епизод, защото втория видяхте. Село! Това съм късметлия. Даже ние сме късметли. Сега има ли тук ковачица? Или пекарна, там както се вика. Не, няма. Има, браво! Тук винаги има чест. Тя тъпели да видя какво има. Честа. Какво е? Определено има хубави работи. Това е много яко. Това е добър знак за нещо оцеляване. Само трябва да намеря... трябва да намеря такова. Но първото... в този епизод може да си преживеем. Тук какво? Тук си има селечета. Нали? Първата. В този епизод ще преживяваме тук. Тук си е хубавичко. Тук си е даже много по-хубаво. Първата рощ. Даже може да си направим крафтинг левел. Някакво сме си взели. Така, правим си на крафтинг левел. Къде е? Ето я. Труваме я тука. Правим си каска. Труваме я тука. Правим си често, което пак труваме тука. И последната печка. Това ще е. Вълна имам ли? Така. Така. Огради. Такова. Това. Сигурно се чудите какво правя. Това ще... мисля, че ще е подходящо. Ето тука. И ето тука. И тука. Значи тука... я си трябва ние малко поставяме важните работи в
честа е като това дърво, защото не се знае кога ще тръгнем за къща. Право, че намерихме хубав дом, защото ако не бяхме намерили този хубав дом, нямаше пада. Тук има селянин, 100%, така. Имаме сеница, сега да отидем да съберем малко картофи. И там каквото са ми готвили селенчетата. И ще трябва да отворя. Така, сега да видим пълна пшеница. Това са моркови, това са моркови. Трябва да си обера моркови. Трябват ни моркови. Бегай. Аз гледам тук морковите. Не, само моркови има интересно, защото трябва пшеница малко си събера. Там е много проста пшеница. И тук, опа, извинете, селени. Това ще взема. Те после пак ще си я посадят. Това просто не. Тук още посадим моркови. Тук взимаме. Тук даже обираме цялата ферма. То морковите наши са неважни. И айрона. Ей, може да си направя кофа, бе! Колко ви остараха? Не знам, може да си направя кофа. Така, струва се. Я трябва да се прибираме. В път. Ще има някакви хора. Нямаме торчове. Не съм пуснал зомбитата. Страхотно. Чакай само да пусна зомбитата. Нормално сме. Сега да видим зомбитата къде са. Още е рано, али преди ние да се легнаме, защото... Хайде, лягай. Така, ето първата нощи е тук, в втори епизод наши се местиме. Точно не знам. Тук е още моркови. Видял. Там има зомби. Ато мрях. Там има паяк. Даже това лад. Добре, първи лево сме. Ела, бе. Там има крипър лад. Не, мъртви. Чакай само да хапте, бе. Моркови, защото... Ела, бе. И няма да получи такова. Ето крипърче. Ей, крипърче. Айде, гръмни, бе. Thank you, брат. Благодаря, че гръмна. Сте... Яш как. Няма що мога да си направя 4 торча. Трябва да се върнем до къщата. Да правим кирка и торчове.
Ай, вие какво правите тук, бе, хора? Айде, изчакай, трябва да си направя. Чакай, бе. Чакай си направя такова. Кирка трябва да си направя една хубава. Ей, вие... И ще ме уморите, бе. Опси, са бъде. Това... Опси... Това вече го крафтах, така. Хубавата кирка. И отиваме да... Копаме и това ще бъде. Като... Скопаме тук глупостите. Тук може да има нещо. О, има! По-нататък ще купаем за тея, за брони и за глупости. Първо си направим това. Тея, кажи. Първо си направим кофа и хайрам брадва. Си вземем торча. Вземем торча. Вземем торча. Отиваме там и да видим какво става там. Няма морков. Манджа. Колко ще има? Колко пиво тук? Ето взема аз тук. Торч и да видя. И по-добре да разследвам. Защото тя много торчове. Бих хибал. Така, понече намерих на село. Колко имам? Иби 5. 5 за бутуши. Или за... Просто си направим хубавата броня. Де ми е меча? Ти си виждам меча. Така, първо си направим броня, а после ще си правим... После като пак слезем за това, си правим... Ще чакайте са. Я да взема с такива. Много блъскаме, много. Дами и господа, това ще бъде всичко от клип. Надявам се, че ви харесва. Ако е така, разберете, къде се съвнете, оставете да качвам всеки друг клип. С видео следващия клип.